Не е такова. Едно пръстенче или нещо, герданче. 1 февруари Той е към 6,5 грама. 1 февруари 2014. Няма го даваш на Христо. Не. Ти ще го пада. Нора, да. Тя ще го такова. Добре, златно. То не много му трябва на Христо, какво да го правите? Айде, готово. Тя се нахрани и заспа. Айде, слагай. Къде отиде? Няма ли да го слагате в легалцето? Да? Ще го сложим. Ще го сложа. Къде отиде? А? Да не е да ти направим нещо, рисунче с свирене. Да оправим ли нещо? Не, тук който и да не се обръща ли? Да. Той да не се обръща, ама то мой с него и мой без него. Късват главно, трябва да я махне тя да е по-късно. Една година не сте я махне. Да ти покажа от докторката подаръка. Чай да го сложа. Маш най-тъй, че не чува на къде. Ей, да го сложа сега. Ти тук може да повърне нещо, да му сложа само. Тук да му сложа. Салфетка да е на лапа. Не бе, тук ще. По-добре кърпичка нещо. Легалника му служи тук, где съм го. Ей, го има едно легалника. Това има много работи. Лицето. Защо мълчава, баба? Вижте, докторката, викам, че се къде изчезна. Тя е много чистичка. Там къпаха ли? Как се? Ти всеки ден ги къпе, да. Тя е самата така бяла много, към снежанка. Защото Да му моя правят печатък. Боянка се роди, един мазан беше. Не, тя нямаше да се смазне реално. Где да го сложим? Тук навън. Ай, къде да го сложиш, ще развариш После. аранжировката. Да, Аз не можа да се порадвам. Тя много Ти не хубаво можа. сме избрали Ицко. Каква хубава аранжировка тук. Беше го направим. Ей, тук ще го сложим. Айде, го котвам. Къде са ти кошарка? 1 февруари И тя няма ли да е при вас? 2014. Ви тук ли Там сте? е на Ицко стаята, да. Той нали трябва да се наспива. Тя може да се мести, има колелца. Тя се меси навсякъде. Може и там, може Той тук. Той разтяга се се. разтяга, То да. се разтягате. И ние Мамата първо се- я пробвахме там, после И там става Той и не тук. става до прозореца. Сега, как е кръстен? Да става. Нора. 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 Просто завие с пилинката се. Така е норито. Ти как? Бабо, я гледаш? Нора, Не да. ще се топиш, стои в... Нещо на майката. На татко с Н. Еми, Кой Начо? Начо, ти си Наско, готово. Той Христо, Къде да се Мама няма ли се сърби? тя Тя нарека нали има Христо. Да нагоре. то Нора, то на начин на Атанасе, на двамата, защото Начко, Норче. Норчето. Да. те нали казват, че Начо било Атанас, Атанас било Начо. И една буквичка надява. И шапката ще махната. Но и термометър ще я вземеш. Моята и кротичка се. Виж как хубаво заспа. Ами, Капна се. той закъпа колкото малко само всичко по школа направиха от... Да, бе, нищо не е тук. Какво е? Някой възглавиш. Нещо ли го? Да, супер. Ами да, в Капна сравнение с сядаме. него на обяд отидох си добавят 4 часа. Лоше. Да, не то стол там. Кой? А? Тост? Ими... Да, там, то стои тук, да видиш. Ими Таман, таман. Що не дадем насам да не местим този стол? Че и те може. Ми и те става. И те може, и те може, и те може. Ама то пък туча при. Няма пречи. Ама, бе, то става всякъде. Добре, че си купихме разтеглила маса. Ими да. Добре. Таман. Айде, че ще пущаме тъй. 1 февруари Нора 2014 Ананиева. година. Да, малко има такова. Почна да прави гимнастика Виж, малко. че се да спада да се оправя. Само, че нищо не съм. Ади.
Мишле, има ни кушенца. Мишле се. И дома. Седни Ай. там срещу. Добре, Да се виждам. Ай, Росев, 1 февруари 2014 година. Орчето вече тук. Ела дядовската наша. Ай. Ма тя на нея прилича. Става. Кога я готвите, Шкимбич? И сега ли? Ще ти сложа само малки да я пуснеш. Ай. Има едно термометърче, едно патенце, искам да Да, видя. точно И аз искам да. Да. Що? Къде аз трябва? Где ще седнеш? Нет, такова. Аз ето ще го. Ти на стол. Що има много един компютърен стол. Той ще трябва... А, ти си не сот. Това е там. Да, тук. То с турба каква е изкотана? Ами тя че Ай, подарък. после ще ги гледам. Да, да е. Първо тебе не съм те виждала толкова. Дядо Танаса, Да. златната пара. Златно. Да направим обички. Или нещо за спомен. Като не ми стигне пенсията, отивам в Там. къщата, дадат някой лев. А, готово, какво? То ти винаги може да са така. Да. Ти са постоянни левове там. Кои? Ами те малко сложа някъде. Тя е италианска. Ти Тя е за италианска. антика се го да кажа. Имах две, реко ще ги пазя като роди Така. Боян и Радослава, но Боян, Ти скоро викай. на Боян май няма да му трябва. Нито Дека. се занимава с момичета, нито с момчета, сам като такова. Нощно време работи, ден спи. Никой не знае. Ай, Там по-добре кошарката, защото климатикаш. Да. Духа. 1 февруари 2014 Какво правиш, година. Виско? Иска да си топли. Като искаш да му отдем някъде.